Йогата на Лейди Нигума за по-малко от 7 минути. Заставаме изправени в началото на стелката. Събираме длани пред сърцето, вдишваме, издължаваме нагоре и леко огъваме, издишваме, сплитаме пръсти зад гърба, леко свиваме коленете. Вдишваме, левия крак стъпва назад, отваряме сърцето. Двата крака един до друг в диагонал, издишваме 8 точки. Отпускаме тялото, вдишваме ниска кобра, лакти прибрани към тялото. Издължаваме, издишваме в куче с лицето надолу. Левия крак стъпва напред, отваряме сърцето, вдишваме нагоре. Издишваме, двата крака един до друг, сплитаме пръсти зад гърба. Леко свити колене, изправяме се с прав гръб, нагоре вдишваме и издишваме пред сърцето. Вдишваме нагоре и издишваме, сплитаме зад гърба, леко свити колене. Вдишваме, десния крак стъпва назад, отваряме сърце. Диагонал. Издишваме колене, гърди, брадичка в земята. Отпускаме цялото тяло, вдишваме ниска кобра, брадичката води. И издишваме куче с лицето надолу, свиваме леко коленете, издължаваме гърба. Вдишваме десния крак, стъпва напред, отваряме сърцето. Издишваме двата крака един до друг, сплитаме пръсти зад гърба. Леко свити колене, протягаме ръцете напред и нагоре, се изправиме, вдишваме и издишваме длани пред сърцето. Сядаме с разгънати напред крака, сгъваме десния крак и отваряме коляното навън, вдишваме, протягаме ръцете нагоре и с издишване накланяме напред. Вдишваме 2 и издишваме 2 напред. Вдишваме 3 нагоре и издишваме 3 надолу. Задържаме, ръцете са върху коленете. Раменете са далече от ушите. Вдишваме, издигаме ръцете и издишваме, отпускаме. Връщаме десния, сгъваме левия. Отваряме навън. Вдишваме, протягаме ръце нагоре и издишваме, накланяме се напред. Вдишваме 2 и издишваме 2. Вдишваме 3 и издишваме 3. Задържаме. Ръце на коляното, издължаваме гърба през върха на главата. Задържаме в позата, дишаме. Протягаме ръцете напред, издигаме нагоре, вдишваме и издишваме, отпускаме. Връщаме левия напред. Събираме стъпалата. Вдишваме, лактите отварят, коленете настрани. Торса влиза напред. Осъзнаваме позата. Събираме коленете. Разгъваме напред. Лягаме по гръб за усукване. Стъпалата, краката са събрани. Ляво ходило върху дясно коляно. Противоположната ръка захваща коляното отвън. Лявата отваряме настрани. Раменете остават в земята и усукваме. Вдишваме, връщаме към центъра. Дясно стъпало върху ляво коляно. Вдишваме, усукваме с издишване. Задържаме. Отпускаме раменете. Отпускаме в позата. Осъзнаваме я. Бавно вдишваме, връщаме към центъра. Сядаме. Разгъваме краката напред. Стъпалата са в контрашпиц. Вдишваме и с издишване наклон напред. Ръцете са протегнати. Вдишваме и издишваме 2. Вдишваме 3 и издишваме 3. Задържаме ръце на коленете. Гърба е изправен, издължен. Не го извиваме. Вдишваме нагоре ръцете и издишваме, отпускаме. Преминаваме на 4 крака. Лявото стъпало стъпва напред. Усукваме десния лакит от външна страна на коляното. Събираме дланите една до друга. Усукваме, като палците поставиме пред гръдна кост. Вдишваме нагоре. Двата крака един до друг. Притегляме към бедрата тялото. Левия стъпва назад. Издължаваме лява ръка, усукваме и задържаме в позата, докато дишаме. Бавно, равномерно и осъзнато. Дълбоко. Издължаваме двете ръце нагоре, длани в земята, двата крака един до друг. Накланяме напред, отпускаме. Сядаме.
Подготвяме се за усукване. Или прегръщаме с противоположната ръка. Левия крак е от външна страна на дясно коляно. Задържаме в позата и дишаме бавно и дълбоко. Контраусукване. Чувстваме гърба. Разгъваме. Десния крак стъпва от външна страна на ляво коляно. Прегръщаме с противоположната ръка или поставяме лакъти от външна страна. Не бива да има напрежение и болка в тялото. Уважаваме темпото на тялото. Уважаваме неговия комфорт. Вдишваме контраусукване. Освобождаваме асаната. Отпускаме тялото по гръб и залюляваме. Внимаваме да залюляваме само до гърба, без да преминаваме към шията. И задържаме в випарита карани. Дланите са подкрепящи таза, краката са над главата. Чувстваме пространството между плещите плътно към земята. Освобождаваме позата и се отпускаме в шавасана за релаксация. Напълно разхлапваме тялото, отпускаме го. Наслаждаваме се на живота, на дъха, който освободихме в тялото си.